Здравейте хора, този път ще играем нещо различно. Ще играем Block Story. Извинете, тук някаква реклама пусна. Сега ще изпра. Ето. Ще ви покажа аз какво съм правил на тази игра. Ако ви хареса да играем на тази игра, просто дайте палец нагоре. Как бутчите. Тук съм бил красен. О, ес! Сериозно ли ми е пълне? Те искам да ми махна. Искам да той го взема. Антизима. Са пак какво съм взел? Нищо. И какво? Ко? Не, медициниста. Запълни ми се инвентара. Отивам с тази работа, да го взема. Пълно. Паролен. И ако не знаете на тази игра, като биете дори с приятелите ви, например и тия деца и сега бяха там и ми помагаха с паеците, малките там, и ако ги ударите, пуска по един стите и такъв, дето сега е пуснат с зелено, и един е такъв меч, който е пуснат с зелено. Нали? Общо. Аз ги показвам в момента. Ето ви. Сега ще прибера пистолета. Така. Добре. Да вземем сега работите. Така. Сега. Опа! Айде, взехме работите. 22 лева е. Моя снежен човек. 2 голд. Това. 3. Добре. Тук. Ето ги. Диаманти. Не. Ето го. Да. Тук. Голд. Тук. Айде. Така. Така. Малко странно е.
Не. Така. Сърчето няма да го ям, иначе то наистина доста се запълва сърчета. Не знам. Стига. Като почне те, иначе той снезния, как се казва си, снезния дракон идва. Къде е то снезен дракон идва? Като започне те, не много да сърче. Няма го? Кой? Добре. Сега да видим какво може да направим още тук. Нещо много да има. Ще направим столчета. Спусък. Искам да видя как се прави спусъка. Защото на мен много ми трябва за пушката. Така и така. Добре. Тези линии няма ги правя. Извините, това пък беше защото един е качил клип. Видяхте сам кой. Така. Тези топки не си ги правите. Защото тези топки само ми принесват в друг сървър. Нали, например, имате два сървъра. И двата имат топки. Такива. Medicores. И като цъкнете на тях, мога даже да ви покажа чакай. Хоп. Така. Ето магическата топка, като цъкнете тук. И ви принася в друг сървър. Вие видяхте, че имам два сървъра. Ето, в момента сме в Google Play. Като цъкнете, ме принася в другия сървър. Виждате. И обратно. Много бързо си ходят. Вижте сега. Много бързо си ходят. Приятна песничка. Добре. Не знам дали може да смесват, нали, мечовете и те като Майнкрафта. Тук има някакви боички. От някакъв армор. Само скъп. И такива. Добре. Нека готини. Поне едно нещо да направим. И ще спирам клипа. Вижте за толкова пари, пък вижте колко е лесно да се направи Snowman. Вау. Аз бях направил две такива за T-Rex, ама не от диамантите, нещо. Не. Събирах 80. Сега мисля да се прави този дракон. Не знам къде да взема и този. Вау, това е много готино. Според мен много готино е това. Добре, мисля това да е всичко за този епизод. И също ако ви хареса тази поредица, нали,
Ако ви хареса тази поредица, дайте лайк нагоре. Ако не ви хареса, дайте палци надолу.